The Empire's here. What I sensed was true. There must be something special about this place. You stay here, R2. The scanner's probably spotted us. Здравейте, приятели! Аз съм Смага Кинг, джедай рицар на републиката. И се намираме на неколонизираната планета Пилио. За пръв път тук пристигнаха кораби преди мъничко. Първо аз, след това имперските добалки. За съжаление, техните кораби са снабдени с мощни скенери и със сигурност са засекли моят двигател на Хикс-Уингът. Затова ще се наложи да отида и да заглуша тези скенери. По един начин или по друг. О, да! Когато си джедай рицар, бейби! Сега да отидем да видим какво е подсказало шестото чувство на Люк Скайуокър. Той казва, че е усетил нещо. Силата е с нас днес, приятели. The Force is with us, Master Sidious. Изглежда, империята също търси нещо тук. Този пич бе разплёкан. Подкрепление? О, подява ли? Не е на добре. Добре, че съм джедай рицар, но умея да се бия перфектно. Няма да ме нападаш в гръб през тук. Остава напечено. Време да ги пресрещнем. Няма шанс нещо с някой, който да даде силата на такова ниво. Защото Люк, не знам дали знаете, има клипове, където се анализират комиксите и книгите на Star Wars. И там смятат, че Люк Скайуокър е един от най-силните джедаи. Все пак е обучаван лично от Оби-Ван и от Йода и е син на Анакин Скайуокър, който е избраният
И неговите мидихлориани са повече дори на учителя Йода. Казва, че вътре има нещо неестествено. Perhaps it was something more. Впрочем, не знам дали знаете, че Анакин Скайуокър наистина няма баща, а е създаден чрез силата. Дарт Сидиус и Дарт Плегиус са експериментирали с силата, за да контролират мидихлорианите в тялото на Шри Скайуокър и да й създадат дете на силата, което е Анакин Скайуокър. Затова и неговата връзка с силата е толкова голяма. Но обградиха. И отложиха на кръстов нога. Не е добре. О, това беше епично. Наистина е много мощен. Все пак, Люк Скайуокър, ако сте гледали последния филм, няма да спойлвам, но помните какво направи. I've heard 100 stories about the Jedi. They terrified me as a boy on Coruscant, but you... Come on. We need to work together if we're gonna get out of here. Той каза, че е чувал хиляди истории за джедаите, когато е бил момче на Коруссант. So am I. It seems the Force has brought us together. What a stroke of luck. There's always more to it than luck. И слушал лоши истории. Империята е разказвала само страшни и неверни неща за джедаите. И не може да повярвам ние колко сме добри. They didn't give me a choice. You did. Питам, защо сме го пощадили. Yeah, I don't have much of a choice. Защо сме го пощадили, ние му казахме, защото той ни даде избор, а другите войници
Ни дадоха тук. Оу! Гадни бръмбари. Why are these things attacking us? They're angry. We're invading their home. Тези неща ни нападат, защото нахлуваме в техния дом. That amber. It's like concrete. It hardens almost on contact. It shatters on contact too. Смолата е станала толкова здрава като бетон. Но не е толкова здрава, че да спре силата. So that's why you're here. Don't worry. I'm here to destroy it. Някакви паяци влазят тук. I'll uncover the terminal. Трябва да освободим терминала, за да може Дел да въведе кодовете и да влезем в тази толкова охранявана база на империята. Изглежда, тя била тук преди. И изградила обсерватория. И вътре има някакви артефакти, които Дел трябва да разруши, а ние искаме да получим. Сега той въвежда кодовете и заглушава това автоматично оръжие. Това е създадено за да предпазва обсерваторията. These bugs are very unhappy. Май ги задържаме за момента. Как ги накълцахме яко. Той въвежда колбовете да спре тези автозащитни системи на обсерваторията. Не може да влезем вътре. Ако до 4 минути не го въведе, всичко ще експлодира. Трябва да го пазим, разбира се. Това е изморително. Но силата е в нас. Издържахме. Where are you going?
doors. Those bugs don't like it. There's nothing on this thing. How am I supposed to open it? With a key. Why would the Emperor have a vault that can only be opened using the Force? Why do you think? You're telling me the man who destroyed the Jedi Order was secretly one of them? No. I'm telling you that as a boy on Coruscant, you were frightened of the wrong thing. Тази врата може да се отвори само чрез силата. И той сбърпват войника сега разбира, че е била предназначена за отваряне от Сицки лорд. This is all worthless. Not all of it. What is that? I'd like to keep this compass, if you don't mind. My mission is to destroy this place. Why would I let you do that? Because I asked. Thank you. Помоли да вземе компаса. Won't stop you destroying this vault. Wouldn't you say the Empire's done enough damage to innocent worlds? I'm glad we were brought together, Del. So what happens now? We both walk off in separate directions and pretend like this never happened. I don't think you can. There's still conflict in you. Of course there's conflict in me. I'm not blind. I know what the Empire is capable of, but what else is there? A choice. A rebellion? No. A choice to be better. May the Force be with you. No, we'll lead you by. Welcome back, Agent Miko. The Admiral needs us to extract an Imperial ally on my home world of Vardos. The target is Protectorate Gleb, a local official who once mentored both Agent Hask and myself. I don't know how this connects to Operation Cinder, but I have to trust the Admiral. Make the jump to Vardos. В този епизод, приятели, т.е. в следващия, който предстои, ще отидем за първ път в свят, управляван от Империята, традиционно имперски град, за да спасиме един човек, по-скоро извънземно. That's the Dauntless. It's the ship we rescued on Fondor. Why is it here? И да започнем операция Пепел. Moff Wraith said they were needed for Operation Cinder. But he wouldn't tell us the target. Neither would the Admiral. Now I know why. Крайцерът, неустрашим, който спасихме в предния епизод, е дошъл тук. Много велик крайцер. Той носи сателитите, които спасихме. Vardos is our target. One of them, yes. Why? The entire planet and its people, they're loyal to the Empire. The Emperor commands it. We'll purge this planet and others. Fear shall spread and the galaxy will remember who is in control. This is our home. The Empire is our home. And we will do as the Emperor commands. Императорът е поискал да разрушат този свят, техния роден дом. You take orders from me. Activate the satellites now. Това са сателитите, които успяхме да вземем от космическата станция. Те предизвикват метеорологични бури, които разрушават планети. Това е операция Пепел. Разрушаването на светове. Изпепеляването им. И всичко започва с родния дом на Айден Върсил. Thank you.
Agent Hask on the Corvus. Tell him I need to speak to him immediately. Добре, приятели, много ви благодаря за епизода и ще се видим съвсем скоро. Чао, чао!